За него жените са слабост, а храната още повече. В продължение на 3 месеца Любомир развява мускули в селския двор, но те не му бяха достатъчни, за да стигне до финала на фермата. Снощи гладиаторът с добро сърце отпадна от реалити шоуто, след като се изправи на дуел срещу един от най-близките си хора във фермата Кирил. Нека да си припомним емблематичните моменти от участието на Любомир, преди да си поговорим с него в студиото. Мама, ли, какъв е тоя гръб, бе, Любо? Искам да видиш. Много ли ти е? Аз се храня по час и се храня по минимум 6 пъти на ден. Аз до 11 часа сутринта съм ял 3 закуски. 84! Аз ти казах, Любо. Мама, съм свали 4 кг. Да, бе. Мръвка! Мръвка! Е, това ще си го разделим, чакай. Айде. Да си намажем по една филия. Айде, е честито. Коца, измислихме нов химн на фермата. Боб плеща, боб плеща, боб плеща, пръц, пръц, пръц. Боб плеща, боб плеща, боб плеща, пръц, пръц, пръц. Та-да! Бора е заедва, Бора! Кауна се и в дявола, и в Бога. Да взема Лора, аз когато мога. Като вида и верно мога да взема. Ако можеш да спа тук, без да има някакви санкции, ще чакам да идвам. Искаш при мен ли да си? Любо ми е най-близък като темперамент и като характер. Има в него една такава благост. Не е, нали, човек, който да демонстрира, да парадира, защото реално погледнато е, нали, доста успял човек. Мога да си позволя абсолютно всичко, но тук се учиш да цениш така наречените простички неща, защото те не са простички неща според мен. Аз съм силно вярващ човек. Даже един от прадедовците ми е бил поп. Тая кауза е много специална за мен и съм много се радвам, че съм част от това нещо. Каузата, колкото да е велика, накрая ще има един победител. Ако ти се откажеш сега и кажеш, аз ще работя само за каузата, мен тая награда не ме интересува и да спечели Боби, примерно. Аз мога да го направя. Ето виж, има камери. Какво прави джиу-джитсото? Изкривения пирон просто с ръка го връща. Киро има да забие само един единствен пирон, уважаеми зрители. И ще спечели този дуел в този момент! Радвам се, че от тези загубих. Това е най-достойно. Изключителни думи. Няма вече. Не си загубил. Аз спечелих. Аз спечелих друго от теб. Човека, който анонимно нареди сумата от 50 000 лева по сметката на Светия Синод, целево за възстановяване на стенописите в храма. Това е Любо. Здрасти пак. Здрасти. Кажи как успя Кико да те бие? Какво не ти достигна? Късмет ли беше или нещо друго? Ами... Кико е много силен съперник. Технически той ме превъзхождаше във всеки един аспект. Аз, за съжаление, не съм имал допир с Тесла, Брадва, Трион. Може да съм доста физически по-силен от него и по-издръжлив, но пък той, работата му с дърво е просто... Той е хирург. Тоест, той има умения, които ти нямаш и това е решаващо. Технически, категорично, той беше по-добрия и... Той ме победи. И в крайна сметка, след като той те победи, поиска да ти подари победата, което ти как го разчете? Мисъл, вчера чухме съмненията на Живка по този повод и как точно трябва да бъде разбрана тази заявка. Ами, всеки има право да си мисли каквото си поиска. Мисля, че аз и Киро стигнахме така...
тръгнахме един към друг и стигнахме един до друг. Бяхме един до друг през цялото време. Аз многократно съм казвал, че той е моя ментор вътре. Аз научих толкова много от този човек. Зад тази грапава повърхност, зад тази обвивка на един грубоват мъж се крие една дълбока душа. Един много мъдър човек. Какво си научил от него? Защото преди малко ти ми каза, че си влязал в фермата, за да си докажеш някакви неща на самия себе си и че си успял. Аз имах възможността най-много от всичките ми са фермери да работя с Хиро. Не беше лесна, ако трябва да съм честен. Той ме критикуваше постоянно, но зад всички тези критики аз всеки път се замислях. Имало е случай, когато ние с него не сме си говорили по един-два дни, защото той ми се сърди, че нещо не съм изпълнил така, както трябва. Той е голям перфекционист в това, което прави. Явно и сложен характер. Доста сложен характер. Много ми се дразнеше на това, че той гради, пък аз чупя. Ти какво си чупил? Всичко, до което се докопях, го чупех. А защо така правиш и добре? Нямам никаква представа. Не си бил достатъчно добър в конкретното нещо ли? Ами нямам уменията. Може би нямам уменията, които той изискваше от мен да имам. Да. И примерно той ми даде да закова една дъска и аз се заковам дъската, но я заковам толкова силно, че тя дъската се пука и се чупи. И той ми казва, бе, Любо, не може само с сила, не може само с сила. Той ме наричаше питекантроп. Ние с него си имахме такива прякори. А ти как реагираше вътрешно на всичките тези критики от негова страна? Защото преди малко каза, замислях се от време на време. А замислях се върху всички тези критики и се опитвах да изличам само позитивизма от това нещо. Тоест не си се агресирал? По никакъв начин Киро не ме карал да се чувствам агресивно или да агресирам спрямо него. Добре, а след като бяхте толкова близки, ти защо не се опита да го спреш, когато той очевидно стигна в едно прекаляване в отношението си спрямо Ваня? Напротив, аз изказах моето мнение за това как те се държали с Ваня. Аз им го казах и на двамата. За мен те имаха аргументите, но това не беше правилният начин. И Киро се разкая след това. Той осъзна, че е направил грешка, че е попрекалил с нещата, въпреки че мисля, че посланието му беше доста по-дълбоко. Какво ти разчете като послание? Ами, Киро искаше според мен да покаже, че не е окей един човек, който няма нужните квалификации да управлява група от хора, които са доста по-квалифицирани от него. Така да се изрази. Mm-hmm. Окей, но това са правилата на играта. Да, тя е избрана по правилата на играта за фермер. Не е по този начин, това имах предвид. И точка. Не е по този начин. Още повече вчера си говорихме с Жор, който каза, че Ваня далеч не е била единствен човек, който не е работил особено в тази ферма. И че имало други, към които такова лошо отношение не е имало. Аз не съм казал, че Ваня не е работила в фермата. Аз останах с впечатлението, гледайки, че това е в същината на аргумента на Кирил и Вайло, че тя нищо не прави и в този смисъл откъде на къде ще я уважават и тя ще им казва какво да прави, като тя нищо не прави, нищо не може. Значи тя просто не беше в. Тя не, че нищо не прави, не може. Тя се опитваше да помага, но само до толкова, доколкото и изнасяше да го направи. Наистина нямаше представа как върви живота във фермата, може би до последните седмици. Тя не беше влизала в обора, докато не стана Ратай, докато ние всички, аз може да настигнах до ратайското място, но аз съм бил Ратай, може би, повече от всички. Там. Тоест, едва ли не Ванчето доскоро е живяла в някаква паралелна реалност, така ли? Спрямо суровата действителност на фермата. Да, склонен съм да го вярвам това нещо. Добре, Любоза, кажи какво успя да си докажеш ти на себе си? Успях да докажа на себе си, че аз съм доста устойчив психически, защото това беше едно огромно изпитание за мен. Връщайки се в България за толкова дълъг период от време, влизайки в един такъв малък стерилен свят, отдалечен от моето семейство, от моите деца, от които със синът ми специално не съм се отделял, откакто се е родил. Това беше най-голямото изпитание за мен и начинът на живот, който е толкова различен от моят начин на живот. Аз
Не ме е срам да кажа, че съм малко разлигавен в външния свят. Зай, цвика, мога да си го позволиш. Да, мога да си го позволя. И това нещо, че се върнах там и наистина се вписах в обстановката. Да живееш с толкова много различни хора, с толкова много различни характери. Уникални всеки един от тях сам по себе си. В трудни условия. Добре, да, защо ти беше нужно въобще това, предвид, че ето, ти самия казваш, че навън си имаш един чудесно уреден живот, достатъчно уреден, че да можеш да си позволиш да си се разлигавиш даже. И на този фон сам си отнемаш всичко това. Да. Защо? Ами, разнообразието за мен е ключа към щастието. Станало ти е скучно в собствения ти живот тук. Ами, благодарение на пандемията, последните две години аз се бях вглобил в моята работа и дори не бях ходил и на почивка. Не се бях прибирал и в България, не бях виждал и близките си. Бях се затворил... Беше се превърнал в един работохолик. Абсолютен робот, както повечето американци. Те се роботизират и работа. И в един момент ти виждаш, че ти ставаш асоциално същество. Когато бяхме затворени в Америка, попаднах на няколко епизода на фермата. И помня още дата. 13 декември беше, когато попълних анкетната карта за участието ми във фермата. И ти го видя това по телевизията и си кажеш, Господи, ако съм там, сигурно живота ще стане по-интересен. Защо пък не? Да. Казах си, защо пък не? Защо пък да не се върна в... Защо пък да не отида в тази машина на времето? Да видя дали мога, дали все още го мога, дали не съм се превърнал в един робот. Дали Америка не ме е превъзпитала. Добре, всъщност предполагам, че пускайки анкетната карта, не си очаквал, не си възлагал особено много надежди, че това нещо ще стане, но е дошъл следващия момент, в който те си ти казали, Любо, заповядай във фермата, бил си избран и тогава вече трябва да вземеш сериозното решение, да оставиш бизнеса си, децата и всичко, целия си подреден живот, наистина, за некратък период от време. Как го взе това решение? Ами, първият ми разговор беше с бившата ми съпруга, с която аз съм в едни прекрасни отношения. Защото моето опасение беше, че децата няма го приемат добре. Тя ме подкрепи напълно, каза, щом го искаш, аз съм зад теб, ще ти помогна с каквото мога. Децата ще бъдат на сигурно място, така че... Заминавай! Давай! Това беше много важно за мен. След това се консултирах и с моите родители, които също ме подкрепиха, доста от приятелите ми също. Така че казах си... и да не забравя, моите двама прекрасни партньора... Съдружниците. Съдружниците. Това ще я попитам бизнеса как ще да върви. Жоро и Ники, те са прекрасни партньори, с които толкова се радвам, че живота ме е срещнал и ме е събрал. Работя с тях от вече толкова много години. И искрено им благодаря за това, което направиха. Че ти дадоха тази отпуск. Че ми дадаха тази дълга отпуск. Точно така. Та неплатена отпуск. Да. Също, колко голям е бизнесът ти като мащаб? Ами... Имаш транспортна фирма. Да, имам транспортна фирма. Занимаваме се с логистика. Пътуваме из всички 48 щата. Мащабно в момента имаме около 40 камиона. Малко в момента в Америка нещата не стоят добре с работната ръка, поради причината, че им дават твърде много помощи и хората предпочитат да си седят вкъщи, вместо да отидат да работят, защото всъщност... Държавата ги гледа. Държавата ги издържа, да. И е доста трудно, нали, да мислим за някакво разрастване на бизнеса, но като цяло аз съм доволен, не се оплаквам. Тоест върви си сега работата, да, макар че ти си продължаваш да си в България. Аз продължавам да съм в България и си работя от тук, помагам на моите хора, които са там в офиса. И всичко Деди, си върви. Което също като теб живее от години в Щатите, като ни гостува след отпадането си твърмата, каза, връщаме се в България. На теб такива мисли минават ли ти през главата? На този етап такива мисли не ми минават през главата, просто защото живота ми е тясно свързан с Америка в момента. Всичко ми е там. Бизнеса, децата ми ходят на училище там, което е и най-важното. За мен децата са най-важното и аз искам да им дам възможно най-доброто образование. Те колко са големи? Синът ми е на 12 години, дъщеря ми е на 7.
Така че мисля, че на този етап не мисля за връщане в България, но искам връзката ми с България така да стане по-силна. Разбира се, сега една деликатна тема. Ти ще избереш дали да говориш за нея, но е любопитно отстрани от гледна точка на това, защо двама души, ти и бившата ти съпруга вече, се разделят при положение, че на пръв поглед наистина всичко изглежда много добре. Стабилна работа в чужбина, две деца, хубава обстановка. Защо се случва така, че едни млади хора да трябва да се разделят при тези обстоятелства? Ами, също не мога да ти отговоря на този въпрос, но всеки един човек има някаква драма в живота си, някакъв катарзис, който трябва да изживее. Може би това е била моята драма. Каквото е трябвало да стане, е станало. Вече това нещо е затворена страница за мен. Аз пак казвам, с нея сме в едни невероятни отношения в момента. Което е най-важно. Гледаме децата си като двама възрастни, като двама отговорни родители. Подкрепяме за всичко, с каквото и както мога, както и тя ме. Така че това е най-важното. Всъщност ти си заминал като много млад в Щатите. Тръгнал си да учиш, след като си завършил училище тук. Предполагам, че си заминал с цяла турба илюзии, които постепенно се поразсеяли. Така ли беше? Ами 90-те години израснахме с холивудските филми. И така Америка беше наистина моя мечта от дете. Заминах, казах на моите родители още като бях малко, още като бях в гимназия, че аз искам да живея в Америка, искам да уча и да живея в Америка. Стегнах се, кандидатствах, приехаме и започнах да уча. Да, обаче реалността беше малко сурова към мен и поради редица обстоятелства не успях да завърша. Кои бяха основни? Главно финансови. Майка ми и баща ми са учители. Нямаше как да се издържаш. Нямаше как да се издържам. И трябваше да прекъснеш образование. И трябваше на втората година да прекъсна образованието си, да започна работа. Но след като прекъснеш образованието си там, ти губиш статута си на студент и ставаш нелегален емигрант. Реших да остана там, да си пробвам късмета. И... Накар и малко незаконно. Ами то не е незаконно. Всъщност ти имаш право да работиш, имаш право, плащаш си данъците на държавата. Когато спазваш правилата, никой няма да те закача. Когато играеш по правилата. Ако не спазваш правилата... И каква работа хвана ти? Предполагам различни. Работил съм какво ли не. Да, какво си работил? Работил съм от мияч на чини, разносвач на пици, в строителството съм работил. Чистил съм чистач на голяма верига магазини, нощно време. Какво ли не? Какво ли не? И в един момент успяваш да си стъпиш на краката и да създадеш собствения си бизнес. Тоест, в твоя си вариант си сбъднал американската мечта. Точно така. В моя си вариант сбъднах моята американска мечта и разбрах, че наистина твърдението, че Америка е страната на неограничените възможности, е вярно. Аз съм много щастлив от това, което ми е дала Америка. Обичам България, аз съм българин на 100%, но обичам и Америка, защото тая държава, макар и мащеха за мен, да, тя ми даде много. И на финала още два въпроса, свързани с фермата. Кого искаш да видиш като победител ти? И как взе решението да направиш дарението от 50 000 лева за манастира? Като победител, моите фаворити са няколко. Киро, Пламен и Мартина. Това са моите хора. Като... Между другото, аз харесвам всички във фермата. Колкото и банално да звучи. Някои повече, други по-малко. Позитивно настроен си. Да, позитивно съм настроен и... Който да спечели, адмирации. Все пак всички сме минали заедно по този път, в трудности. Така че, който да спечели, аз съм окей с това. Кажи ни за дарението. Защо реши да го направиш? Дарението... След като отминаха няколко седмици във фермата, и аз разбрах каква е каузата всъщност, и се раздавах толкова много за тази кауза. Всъщност това беше моята идея. Аз бех човека, който исках да остане
в фермата именно за това. За да мога да остана възможно най-дълго, за да дам максимума от себе си за каузата. Исках да направя това дарение, за да дам един пример. Исках да остане анонимно, за да няма предразсъдъци. За съжаление, нали... Да, не те оставиха анонимен. Не ме оставиха анонимен, но исках да дам просто един пример. Исках да покажа на България, че ако всеки един от нас даде по-малко, не става просто само за материално, и помогне, то България ще бъде едно прекрасно място за живеене. За жалост, твърде много от нас предпочитат да стоят, да съдят, да критикуват, вместо да надигнат глава и да кажат: България, това е нашата България. Ние трябва да се погрижим тя да бъде едно прекрасно място за живеене. Лъво, браво. Благодаря ти. Наистина много, много хубава философия, и не само на думи, но и на практика. Това, че си направи това дарение, е именно такъв жест. И ти показваш, че си съпричастен с проблемите на собствената си държава, макар че година ред си живял на хиляди километри от тук. Поздрави на семейството, на децата и успех. Благодаря ви. А вие останете с нас. Продължаваме след едно кратичко прекъсване.